Така малко се ядосах. Търсих рецепта за кашкавал на фурна. Не намерих пропорциите, освен онези, които са писани в интернета. В TikTok написах кашкавал на фурна. Много вкусно, апетитно, но никъде нямаше пропорции. Така, аз слагам 3 яйца. Тук имам 3 лъжици брашно, бак пулвер и половин лъжица сол. Да, пиленци, сега ще виж какъв кашкавал ще надипля. Хареса ми, вчера моя мъж ми донесе да опитам от реномиран ресторант. И какво си викам? Въпросът е, че аз нямам мляко. Насякъде рецептата е с мляко. Аз имам малко сметана, ще сипа. Към 200 мл. Иначе пишеше, че е 250 мл мляко. Май няма нищо сложно, ама даже много ще е 200. Колко да сипа? Тази сметанка я пазих за сладолед. 180 да кажем. Да не стане прекалено така. Това сега хубаво ще си го разбъркам. Ще напиша отдолу, ако е успешна. Ще напиша отдолу какво съм наслагала. Сега ще изключа малко. Сбърках си брашното, сметаната, солта, яйцата, бак пулвера. И сега ще прибавя и кашкавала. Ще го сложа в незагрята фурна. Потъна ми вилицата. В незагрята с едно кекс пека. Да видим какво ще се получи. И съм си намазала тавичката с масло. Мисля, че елементарно обяснявам. Дено ми се получи, стискайте палци. Ето такава пихтия ми се получи. Кръгла тавичка. Ако се получи всичко перфектно и ми хареса, ще ви напиша описанието на моя буламач. С сметана да видим какво ще стане, като нямам прясно мляко. Хайде сега отиваме в незагрята фурничка. Каква температура има да са? Каква температурка? Горе и долу, без вентилатор. Аз никога не готвя на вентилатор. Да кажем на 200. За сега и ще се наблюдаваме. Айде, печи се бавничко и да станеш вкусничко. 15 минути по-късно във фурната започнахме да се запичаме. И мисля вече да си го увелича на 200 макс. 250 трябва да е. Или е 300. Не пише на макс колко е. Чудна работа. Може би 250. Та колко му трябва на един кашкавал яйца? Сигурно още 5-6 минути ще е готово. 20-25 минути по-късно. Не ми се запоти. Трябва да е готов. Тайната рецепта. Ще опитаме след малко дали ми се е получило. Направо изглежда като кекс. Да, бе, точно така изглежда. И то с бак пулвер, какво да е? Лекичко поспадна. И си направи бордюрче. Така с една ръка няма да стане да го разрежа. Искам и сама, нямам асистент да ми помага. Сега ще го нарежа и ще видим. Нарязах го. Почитава лъжица нямам. Да, не изглежда привлекателно, но дано поне е вкусно. И как да се снимам как лапам или как ям, както го правят хората в момента. Голяма мода е да се дъвче пред камерата. Аз така ще се скрия, както
цигарите правят. Няма да се хваля. Това ще е редовна рецепта в къщи. Така че, ако имате доверие на мене, ползвайте, пробвайте. И съм сигурна, че ще ви хареса както и на мене. Направо си като ресторанския кашкавал. Как не сме го правили толкова време? Никога до сега не сме готвили такова нещо. Ще го опиташ. И ще посна накрая тебе.